За мен този светец е много важен, както не веднъж съм споделял. Той за мен е много важен, тъй като е свързан с свети Рафаил, покровителят на острова, от който идвам, Метелини. И двамата са живели в един период от време. Поради това и двамата светии за мен са велики и са се загнездили дълбоко в сърцето ми. Чудесата на свети Ефрем са непрестанни и неизброими. И аз съм имал, но най-разтърсващото за мен е на една госпожа, която ми сподели история за едно чудо, което се е случило в болницата. Нейният съпруг страдал от рак. Тя много обича свети Ефрем. По времето, когато са имали проблеми, тя е посетила манастира на свети Ефрем Нови в Неа Макри и се помолила. Светият ѝ се явил и без да мога да споделя много подробности, тъй като е нещо лично в живота на тези хора, бих искал да знаете, че мъжът е жив и здрав от много години. Напълно се е излекувал с помощта на светеца. Светият Ефрем е новопросиял светия. Знаете житието и мъченичеството му, какви болки и ужаси и гавра е преживял. Поради това той обича хората и ни помага. Това, което правят светците, е да ни пращат ангели, за да ни помагат във всеки един момент от нашия живот, да извършват чудеса, да ни изцеляват, да ни превърнат в хора, които не забравят благодеянията на Бога, Неговото величие, чудесата, които може да извърши.